имаме шанс да погледнем през тази призма на революцията, през призмата революция и авангард. Защото и вчера от дебата тук едно от нещата, по които като че ли нямаше противоречие между различните страни представени на дискусията, беше факта, че октоберийската революция силно стимулира изкуствата. И сега ще разберем какво всъщност се случва. Яра много вчера направи оговорката, че става дума за един тънък от гледна точка на голямата история период от близо 10 години. А сега в лекцията ще видим детайл и ще видим и много образи. Всъщност бях поканена покрай тези събития в Червената къща да говоря за моята изложба, която съвсем вярно се казва Великата и проклетата октоберийска революция. Започвам моята лекция с един плакат на известен днешен, световно известен днешен плакатен дизайнер, който се казва Андрей Логвин. Той в България е известен с един свой плакат, където парчето, тясното, острото парче на сърпа, от сърпачук, се показва като плавник на акула из червеното море, като някакъв вид такъв ироничен коментар към СССР и неговата история, но това, което показвам тук, ще трябва да го разкажа, независимо от това, че го виждате, тъй като надпис е на руски, Велика октябрьска социалистическа революция, не защото е грешка, от всичките тези думи изпадна буквата Я. Трябва да бъде Велика Я, Октябрьска Я, социалистическа Я, революция. Я на руски означава аз. Това, което коментира тук Андрей Логвин и това, което на мен ми изглежда един много разумен коментар спрямо революцията и всичко това, което се е случило, това е изпадането и изчезването на аза, на индивидуалността, на индивида в събитията, които са се случили и още по-зле в събитията, които са се развивали. Разбира се, аз се сблъсках с много проблеми, когато подготвях моя проект. Първо, в България много тежко се преживява 45 години от социализма, а те отстоят с 30 години от самата революция. България, така се каже, получава емунацията, митологията и много компактна форма, в която революцията трябва да е представена публично, през най-чудовищните години, които се случват на Съветската Русия през това време. Да не казвам СССР и прочее, но имам предвид точно това нещо. Но в България, поне аз не знам, няма нито една публична колекция на съветския авангард. И това, разбира се, създава голям проблем за запознаване просто за какво става дума. Винаги изкуството на революцията и след революцията се оказва в рамките на пропагандните плакати и разни пропагандни текстове, което не е съвсем вярно. И затова, да, революцията в изкуството тук, в нашия контекст, звучи някакси като соцпропаганда и затова наистина не предизвиква някакво любопитство. От една страна. От друга страна е много архаично. Някакси имало социалистическа културна политика, която непрекъснато се е позовавала на някакви там, свързани с революция, придобивки и постижения. Всеки път възниква въпрос отново за палачите и жертвите, възниква въпрос за това как са били принудени тези художници и тези събития да се променят и, разбира се, драматичният въпрос за полетата на властта и как в тези полета попада или не попада изкуството. И когато не попада, какво се случва с него и когато попада, какво се случва с него. Периодът от 1917, да кажем честно от 18-та, защото 17-та година, нали, все пак като до ноември нямало много време за някакви художествени придобивки, но 18-та те са много сериозни и в инфраструктурата, и в формата и завършва около 26-30 година. 26-та и 30 година за мен не са случайни по никакъв начин, тъй като за съжаление през 26-та именно започва много сериозна политическа поляризация в Русия, т.е. вече се появява понятието леви, десни, по-леви от леви и леви от десни. Ръководството на Комунистическата партия отстранява Зиновьев, един от, така да се каже, меценати, както днес бихме се изразили. И най-неприятното за 26-та година се появява много рязка критика на една повест на писателя Борис Пелняк, защото той се опитва в тази своя повест, макар че е много политична и почти невъзможно за четене днес, директно да посочи Сталин като убиец на Фрунзе, един военен лидер на
ранните революционни години. И другото, което разбира се най-страшното нещо, което продължава да се свързва с революцията е изключително плътно, това е 1930 година, 7 август, създаването на ГУЛАГ, главното управление на лагерите и трудовите поселения. Не, че нямало преди това лагери, давам си сметка доста добре, през 19-та година, още 2 години след революцията, вече предимно, това е много интересно, 19-та година на Соловецкия остров, на север, там в европейската част на Русия, където има манастири, много удобно, нали, няма монаси, има манастири, се изпращат философи, хора, които днес бихме нарекли културолози, въобще всякакъв вид културни лидери, чрез трудово възпитание и изолация да променят своята гледна точка спрямо революцията и много нейни елементи, в това число атеизма, например, и разни всякакви други неща. Там се оказват в този първият лагер 19-та година наистина много важни за историята на мисълта на 20 век хора, имайки предвид забавната част, че някои от тях са абсолютно леви, склонни към анархизма, а някои от тях са абсолютно десни, привърженици на монархията, много тежко изстрадали унищожаването на монархията и съответно убийството на царското семейство. Защо 25 октомври, съответно по новия стил 7 ноември, и тъй като имах някакъв смътен спомен, не можах тогава да отреагирам, аз проверих. Това е рождения ден на Троцки. Което, вярвайки в мистицизма от това време, съм склонна да въобразя, че това съвсем възможно не е случайно съвпадение, а някакси търсена логика на обстоятелствата и събитията, цифрите, датите и други неща, които са свързани с такъв вид езотерични философски неща, влияещи върху света. Но романтичното усещане, отстраняването от едната страна на монархията и от другата страна, нали, взаимоотношенията с войната, първичното и основното, явно провокират Кустодиев за създаване на ето такова нещо. Създадена през 18-та година, картина на Константин Юон, също доста дълго живял руски съветски художник, както би трябвало да казвам, а вече след това по Сталиново време става академик и прочее и прочее. За него взаимоотношенията с революцията е това дългоочакваното ново и друго нещо, което той по този такъв особен начин, изгряване на новата планета, всъщност така и се казва работата, той създава тази живописна работа. В какъв контекст се появява това изкуство и какво се получава всъщност, какви са взаимоотношенията между изкуството и политиката в този момент? Руската революция, независимо от пролета или от есента на 17-та година, по никакъв начин не създава модернизм. Руската революция не създава и самото понятие авангард. Понятието авангард в история на изкуството е свързано с Франция и Италия. Те се случват преди Първата световна война, свързани с кубизма във Франция и с футуризма в Италия. Така че това, за което аз ще говоря, почти безсрамно може да се нарича съветски авангард, който не е руски. Черният квадрат на Малевич 15-та година, но спецификата на руския авангард, който се е прелял в съветски, защото все пак това са едни и същи хора, които живеят по едно и също време, си има, тя съществува тази специфика. От едната страна това е абсолютен радикализъм. Черният квадрат на Малевич затвори вратата, отвори вратата, независимо от това как е физически създаден там, чрез слоеве живописни, които в момента могат да бъдат видяни на фотографии. Този, който се интересува, вероятно знае. И от друга страна, невероятен универсализъм. Това, което Малевич се опита да направи с черния квадрат, да спре живописта във всички тези нейни форми с панделки, тревички, цветенца, облачета и да говори за нещата, както самия той настоява, за невидимото нещо, което е в основата на творчеството, на креативността, на самото създаване. Нещото, което никой не може да обясниш, е нещото, което художниците казват на въпроса как ви хрумна тази идея, казват, ми така станах сутрин и ми хрумнаха разни интересни идеи. С руския авангард е свързана идеята за, не само за универсализма, но и за това, което ние днес наричаме глобалността. Тя е формулирана от един не много известен руски авангарден писател Сергей Третьяков, нямащ нищо общо с колекционера и неговата галерия. На мен е много любопитно, че още една проява, свързана с руската революция в изкуството, тази година се случи в рамките на София Queer Forum, който се е казал Червена любов.
И в рамките на Червена любов има работа на една американска художничка, която всъщност е направена видеоработа, която е направена по една от пиесите на Сергей Третьяков. И изведнъж тази Анджела Байлор, която получи първа награда в Queer Forum в видеоконкурса, някакси за тази 100 годишнина от революцията, изведнъж някакси се оказва отново в София. Така че това, което аз показвам, разказвам едно много бързо препускане през реформите на съветския авангард. Още една художничка, която искам да спомена, просто да визирам все пак колко много жени художници се вливат в съветския авангард. Това е Олга Розанова, един невероятен реформатор и малко така затриван в историята на изкуството и заради това, че е жена, и заради това, че е живяла в провинцията и почива много рано по здравословни обстоятелства. Показвам тази работа специално с един скромен намек към Лъчезар Бояджиев, който може би ще се досети колко тясно тя е свързана с концептуалния минимализъм в Америка след Втората световна война. Първото, което ви показвам, това е изкуството в публичното пространство. Преди революцията няма такова понятие въобще. Има паметници, които се поставят от важни хора на важни хора. Всички знаем, че 99,9 това са мъже, военачалници, по-рядко политици и почти никога всички останали, каквито и да са. И като контраст, по същото време, това е 17-та година, това е 18-та година, световно известният плакат на Лисицки и Родченко, военен пропаганден плакат, където с червения клин трябва да се избиват белите. Това е плакат на киноразпространението, също на братята Стенберг, към филма на Дзига Вертов «Човек с киноапарат». И да, отново Родченко, без който не може. Първият съветски художник, който удари на търга Сотбис през 1988 година 1 300 000 британски паунда. И от тогава, както се казва, съветската родина почна да си разпродава и авангарда със страшна сила. Но това, което на мен ми е интересно тук, това е съчетанието в плакатната форма, за разлика от символичния освободен работник със странна червена препаска, снимката на близката приятелка на Родченко и Маяковски, Лиля Брик, която е превърната директно в плакат. Това е Агитпроп. В дадения случай вече е създадена институцията Агитация и пропаганда, която издава печатни материали. В дадения случай се рекламират книгоиздателство, държавно книгоиздателство, Ленгис, и Лиля Брик призовава, не просто нещо там си вика, призовава да се купуват книги. И последният от плакатите, които ще покажа, от 1924 година, заради използването на фотографията, колажа и взаимоотношенията на героичното и трагичното, върху което много сериозно се изгражда образа на съветския авангард, това е смъртта на Ленин, очевидно предполагам, да, че се различава. И там всъщност е Крупска, там има и Сталин отзад и разни всякакви други. Призовавам да се обърна внимание на физиономията на вдовицата на Ленин Крупска, тя така е изглеждала, а не така, както по Сталиново време винаги са ни я представили една стара нечистоплътна баба. Реформата, думата революция не може да се повтаря нон-стоп. Постоянно в изкуството, в неговата инфраструктура се случва веднага от 1918 година, 1918 година, чрез огромната реформа в художествено образование. И ето показвам и това нещо. Това е ателието на пространството и формата в Хотемас, където ето тези млади хора са озадачени с начина как без фигури реалистичното изкуство се смята за демонтирало, устаряло, естествено, тъй като винаги е изобразявало царе там и буржуазни, разни богати хора. Ето така изглежда класа в Хотемас. Няма традиционни видове изкуство, на които се обучава художниците там. Няма клас по живопис, няма клас по скулптура или там по графика или... Но оцених допълнително тези снимки от Хотемас, поради това, че в Венецианското биенале тази година прочутия художник Улаф Орелиасон направи ето такива ателиета, където не много очевидно образовани хора, това са нелегални иммигранти в Венеция, по негови чертежи създават едни пространствени форми. Аз реших, че това някакси едното много тясно се свързва с другото. Убедена съм, че Олаф Орелиасон, разбира се, има предвид историята на Хотемас и начина на образованието в синтетичната логика на правене и измислене едновременно чрез пространството и формата.
Това е другата форма, в която новото изкуство за цялото общество, без изключение, за всички, за винаги, достъпно и разбираемо, се реализира в първото десетилетие след революцията, след това също, но в други форми. Това е трамвай, който е оформен като ковчег на капитализма. Това за връзката между селото и града, една манифестация малко вярвам по-късна, 24-та година, годината на смъртта на Ленин, където такива надувни селски къщички от различен вид се разхождат из червения площад, за да се покаже как селото е в града и т.н. Невероятната революция се случва в архитектурата. Това е автентична снимка на макета, направен от Владимир Татлин за неговата кула, която не се казва кулата на Трети интернационал. Това название е измислено 20 години по-късно. Това е кулата на световното правителство, където в долната част вътре трябвало да има стъклени, прозрачни, движещите се бавно форми. Долу е законодателната власт, по средата в триъгълника е изпълнителната власт и горе, което е много интересно, имайки предвид, че проекта на кулата е 17-та година, медиите. А това в момента ви го показвам, защото на мен винаги ми е много любопитно как все пак хората се обръщат и адресират наследието на революционното изкуство. Току-що, преди 4 дни, в Абу Даби се откри Лувър Абу Даби, един гигантски многомилионен проект, построен от Жан Новел. И това е специално за Лувър Абу Даби, направена кулата на Татлин от Ай Вейвей, малко напомня голям полилей, но сега Ай Вейвей е геният на произвеждане на очевидности, които са при това и прекрасни. Няма време. Аз ще ви покажа само една работа, която е направена тази година по случай 100 годишна на Октомврийската революция на една наша приятелка и също ментор в нашата школа за художници в София, в ИСИ, Анна Ермолаева. И тази работа се казва Цветните революции. И всъщност всеки букет от цветя, който тя показва в изложба посветена на 100 годишната на революция в родния град на революцията Петербург. Тук има революцията на валетата, има революцията на карамфилите и каквито още там. Оранжевата революция с портокалено дръвче означена, революцията на розите и всичко останало. И заради потребността от революции, и заради историческия период, който е свързан с революции и които вероятно ще продължат, а никой няма да свършат, но и заради това, че в революцията има невероятен естетически импулс, който ми се искаше с тази скромна работа на Анна Ермолаева някак си да прочетая още веднъж. Много ви благодаря, съжалявам, че не е толкова време. Ще ни изтърпят, а вие имате въпроси, задавайте ги сега. Гледайки това, което показвате фотосите с младите художници, които са се върнали от фронта и са станали художници, да ми кажете колко поколения отнема на един такъв беден селски човек, влязъл в една такава аудитория, където се преподава изкуство, колко поколения ще трябва, за да се научи бедния, простия човек наистина да цени изкуството. Просто в сферата на изкуството научаването е само част, е елемент от това, за което става дума, но трябва да има някакви по-специфични качества. Благодаря, че